Здравейте, скъпи зрители на Code Health TV! Неделя е и отново е време за семейно време с мен, мама Йоко. Днес ще отправим поглед към звездите, защото втората ми гостенка ще е Татяна Иванова, която е на 19 години и е огромна мечтателка, защото иска да стане първата българка астронавт. А първата ни гостенка е вече в студиото. Тя е астролог. Петя Стоянова е икономист и IT специалист по образование, но астролог по призвание. Интересът ѝ към астрологията се заражда още в ранна възраст, а по-късно се обучава при най-добрите експерти от Русия и България. Към днешна дата Петя има индивидуална практика и организира курсове по астрология за начинаещи и напреднали. Здравейте, Петя! Здравейте! Изключително ми е приятно и благодаря много за поканата. Аз много се радвам, че сте тук. Днес ще си говорим много интересни неща, поне за мен, надявам се и за нашите зрители. Разкажете ми, кога и как се зароди вашия интерес към астрологията? Ами всъщност това започна още от детството ми. Като много малка започнах да се интересувам от астрологията. Винаги ми е била изключително интересна, любопитна. И може би като повечето астролози в началото започнах по-скоро да опровергая това нещо. Нали? Не вярвах, че някъде там има нещо, което по някакъв начин ни обославя нас като личности. Mm-hmm. В последствие вече всъщност се убедих в това нещо и съответно към днешна дата го практикувам. Вие организирате и провеждате курсове по астрология. Точно така. Разкажете малко повече. Провеждам както за начинаещи, така и вече за напреднали, като аз самата съм ученичка на руската школа, но в никакъв случай не се ограничавам с нея. Аз вярвам, че всеки един човек трябва да черпи познание от всяка една сфера, която му е интересна. И дори на моите ученици никога не ги задължавам да следват точно моето мислене и точно моята логика. Много е важно в астрологията всеки един човек да може да се отпусне, да усети, да включи своята интуиция. Тя е много, много помага в самата астрология и в самата консултация. Защото истината е, че както всеки един човек е различен, така и астролозите също сме различни. Mm-hmm. И всъщност, когато прекалено много един учител налага своето вярване, своето виждане за нещата, всъщност по този начин не дава пък свобода на ученика си да се разгърне и да открие своя най-голям потенциал. Другите го назубрят. Точно така, да. И не си позволяват наистина да усетят нещата и да ги изтълкуват по техния да си начин. Да бъдат креативни. Точно да. Така. И всъщност това е едно от основните неща, за което аз много залагам. Човек наистина да използва интуицията си, усещанията за нещата, за астрологията и за тълкуването и съответно по този начин да помага пък съответно на хората, които в последствие ще работи. Нека кажем на нашите зрители какво означава карма. Кармата е една сфера, която астрологията започна така повече да признава в последните години. И какво значи кармата? Кармата буквално означава действие. Но освен действието, което ние даваме, което ние извършваме, всъщност има и последействие, което се връща при нас. В ерата на Водолея това вече се забелязва много по-силно, т.е. много по-бързо нещата започват да се случват. Ако преди време, примерно, нашите прадеди е трябвало много повече години, за да се реализира даденото събитие, към днешна дата, може би много хора вече са забелязали, че едно нещо си помислят днес и буквално след няколко дни те вече имат възможност за реализация. Mm-hmm. Самата реализация зависи, разбира се, от самите тях, т.е. те да повярват, те да пожелаят това нещо да се случи, да допуснат първото нещо всъщност, което за мен е изключително важно, човек да допусне, че това нещо може да му се случи, когато говорим, разбира се, в положителен аспект. Mm-hmm. И тогава вече той благоприятства, той позволява на нещата да започнат да работят в негов интерес, така да го кажем, енергиите да започнат да работят по този начин и съответно да може в момента, в който те вече са му подали ръка, той да я поеме и да поеме по пътя си. Кажи ми, какви качества трябва да притежава един астронавт? Или човек, който иска да бъде астронавт? Трябва да е много самообладан. Тоест, пълен самоконтрол, голямо спокойствие, голямо търпение, трябва да е отборен играч, трябва да знае как да работи за себе си и да пази себе си, но трябва да е много, много, много отзивчив. На моменти даже безкомпромисен, трябва да има достоинство да говори изразително, да представлява целите, да кажем, агенцията по начина, по който трябва. Тоест, да спазва кодекса. Но това да си
да имаш самоконтрол, пълно спокойствие, да усещаш нещата, да можеш да вземаш правилните решения в правилния момент, тъй като понякога за една секунда може целият ти живот да се провали. Тоест, да имаш една секунда, в която да спасиш живота си, трябва да вземеш правилното решение. Аз много се възхищавам на нашите космонавти и на военните пилоти, защото те са просто като войници, т.е. здрава психика. Наистина се възхищавам. Когато бях до Георги Иванов и излъчването му е на съвсем различен човек. Той е нереален. Просто за мен астронавтите спадат към някакъв друг тип хора. Много е странно усещането. Днес ще бъдем целия световец с астронавти. Нямам търпение. Някой ден какво би искала да научиш своите деца? И всъщност какъв съвет би дала сега на всички деца, които те гледат и които имат наистина големи, смели мечти? Тъй като аз имам малка сестра, знам какъв съвет да дам. Понякога много ме дразни това, че се стои постоянно на телефона, въпреки че нейните интереси са свързани с телефона. Ами, моят съвет е намерете нещо, което ви носи удоволствие, нещо, което ви кара да горите, нещо, което ви интересува. Аз лично много често, когато бях малка, исках да опитам различни неща, родителите ми не ми позволяваха вече да се записвам на едно, второ, трето, но без да опиташ от тези неща, няма как да знаеш дали те са твоето признание. Затова моята мисъл е тази. Намерете в най-скоро време нещото, което ви кара да горите и просто залепете за него, защото по този начин ще станете добри, ще станете мастери в сферата и със сигурност това нещо ще ви носи щастие. Затова трябва много внимателно да подберете своето амплуа и всъщност не е задължително да сте пълни отличници в училище, стига да работите здраво върху това, което сте. Много предмети в училище не се учат, а всъщност съществуват и като професии, нали, като кариери, като полета за развитие, мачкайте и бъдете с пробивно мислене. Това е моят съвет, дори да е за деца. Не се отказвайте пред нищо. Много хора ще ви казват, че няма как да стане, че в този свят има несправедливост. Майка ми казва, че няма как да отида в Америка след първия лагер. И аз казах, добре, стой и гледай. И отидох в Америка. Не трябва да има граници. Трябва да сте подготвени. Ако искате нещо, отивате и казвате, това е моят план, искам да направя това, това, това. И само по този начин ще станат нещата. В днешната рубрика на Защо с Девелопия ще отговорим на въпроса защо е важно децата да избират собствената си професия. При мен е Кейти Хардинг Стоянова, която е от Англия. Живее в България от почти 8 години и от тогава е учител по Монтесори педагогика на деца между 3 и 6 години. През 2020 година ражда дъщеря си Яна, която и показва Монтесори метода от по-различна гледна точка, а именно родителската. И това я вдъхновява да прави своя страница във Facebook и профил в Instagram, където споделя опита си с други родители. Здравейте, Хардинг. Това е фамилия, предполагам? Да, това ми е фамилията. Да. В от къде е идва? Малко странно с имената, че имаме три имена, няма бащинско име. Да. И това малко и имаше игра в именуването на нашето дете, защото аз исках нещо английско, мъжа ми, нали, да, по-българско и така. Кейти Хардинг Стоянова, много хубаво име. Добре, нека да минем към защо с Девелопия. Да. Децата раждат ли се талантливи? Смятам, че всички хора се раждат с талант, mm-hmm, някакъв талант. Въпрос е как помагаме децата да откриват своите таланти. Ето, да. Това е въпроса. В днешното време много отрано искаме децата да бъдат много добри с математика, с български, с английски, а всъщност не взимаме време да ги наблюдаваме, какво им е интересно. Mm-hmm. В Монтесори педагогика е много интересно, че тя смяташе, че децата имат сенситивни периоди, mm-hmm, където учат неща с абсолютна лекота. Това, което ние трябва да правим, е да подкрепяме децата в тези моменти, да
да учат нещата, които им е интересно, като следват техните интереси, много лесно ще откриват своите таланти, защото много често са корено свързани. А как да развиваме таланта в едно дете? Ми, според мен, първото нещо, което като родител трябва да правим, е да го намерим, и така става с наблюдение.